Здравейте, зрители! Здравейте! Днес продължаваме темата за разплодието. Ели ще спомене какво точно е научила. Какво точно има като опит? Ами, ще кажа, разбира се, на зрителите, за помощ към мен са се обръщали много бездетни жени и такива, които са правили всякакви опити. Например, имам жена, която е правила инвитро 3 пъти. Но всичко е без резултат. На повечето от тях традиционната медицина им беше казала, че вече нищо не може да се направи. Но когато няма никакъв шанс, а желанието за бебе е толкова голямо, излизаме от традиционните методи и започваме да търсим нещо алтернативно. И за традиционните върши повече работа тогава. Абсолютно. Поне за тези неща мога да твърдя, че е така. Понякога проблемите не са чисто медицински, а са свързани с енергийни намеси. Това е нещо много важно и в моята практика има много такива случаи. Затова първото нещо, което проверявам, това е енергетиката на бъдещата майка. Това е много важно. Енергетиката се проверява, аз работя с радиоестетични уреди багети. Енергетиката я проверявам на 3 нива, на физическо, етерно и духовно. И когато видя, че нещата са добре, тогава задължително викам и бъдещия татко. Винаги трябва да присъстват и двамата родители. Това е нещо важно. За бебе е желателно да се срещна и с него, защото много пъти смятат, че причината е в жената и тя се подлага доброволно на множество мъчителни и скъпи процедури без резултат, а накрая се оказва, че причината може да е в мъжа. Значи, като няма енергетика, няма бебе. Да, точно така е. Енергетиката е най-важното нещо. В случая. Може да липсва енергия поради най-различни фактори. Разбира се. Включително и магия и така нататък. Да, да, да. Има много такива случаи, където даже при мене са идвали хора, които изобщо не вярват на тези неща, не вярват в магии, не вярват в дори в източната медицина, която това е всъщност една традиционна медицина в Китай, в Япония, в Тибет и в други страни. Да. Знаеш, че това е медицината, която я практикуват там. Винаги е било интересно следното. Хора са ме питали, аз като не вярвам в магии, може ли да ме хванат магиите? И аз съм им давал много често следния пример. Като не вярваш в колите на улицата, можеш ли да пресечеш така на червено, да видиш дали няма да засегнат? Ефектът е същия. Дали ще вярваш или няма да вярваш, май няма някой имунизиран. Наистина, примерът е добър. Много хора, които не вярват, повярват след като има някакъв видим резултат. Защото съм имала много двойки, които по 8, по 10 години страдат от безплодие и не могат да забременеят. И това се дължи понякога много често на такива енергийни намеси. И идвали са невярващи хора при мене и след малко на брой сеанса, когато се промени енергетиката, когато се хармонизира баланса, тогава след няколко сеанса жената забременява и се ражда едно здраво, хубаво дете. И защо е това? Защото някой може би е попречил бъдещата майка или татко или на цялото семейство да имат рожба. Да. Това е с доста чести случаи в практиката ми, което не е никак приятно, но е факт. Но има, разбира се, и различни случаи от медицинска гледна точка. При жените много е важно и да обръщат внимание, т.е. да следят менструалния цикъл и да си имат личен менструален календар, където отбелязват датата на цикъла. Липсата на менструация, това е първия сигнал, че нещо в организма не е наред. Така също до безплодие може да се стигне при много аборти и така също при... Това е много важно да се отбележи, защото много млади жени правят безразборни аборти, непрекъснато правят аборти. Аз познавам хора, където са правили до 19 аборта. Познавам една жена, където уж е забранено там, нали, има си някакво число. Тя не казва, да,
от които казва, че няколко са абсолютно криминални, което е много лошо. Жената не може да забремене, тя си осинови дете. Ето, това е един факт. На тази жена и е било дадено да има деца. Ама... Да, но има дете, има едно момиченце, което го гледа с любов, но за съжаление тя не може да има своя дете. Така че внимавайте. Също така може да стигнем до безплодие, когато е направен аборт в седмици след допустимия срок. Тоест, никога не правете тези неща, по-добре си родете детето. При остри възпаления на яйченците и тръбите, при аднексит, при преждевременна яйчникова недостатъчност, тогава яйченците изсъхват, при сериозна травма на опашната кост, при проблеми с щитовидна жлеза също може, с хипофизата. Нали? Това са все такива медицински проблеми, които могат да бъдат причина за безплодие. Запушени тръби, това говорим за се... Ти оказваш като сериозна, нали, понеже чуваш сериозна травма на опашната кост, ти оказваш от медицинската гледна точка, реално при йога и така нататък, там е основния енергиен център. Разбира се, аз го казвам и относно... Така че, когато има травма там, съответно и енергетиката, както ние наричаме, се нарушава. Да, но точно аз го казвам и по този повод, защото това е много важно. Аз много пъти съм казала, че... жизнената енергия се движи от опашната кост към шийните прешлени. Тя така върви, така че да. Когато там има някакъв проблем, може и да не се, може жените да останат бездетни. Нали, вече зависи. При мъжете една основна причина за стерилитет е прекарване на острата заразна болест за ушка в една по-напреднала възраст. Да. Защото като малки няма проблеми, като малки момченце, но когато е в по-напреднала възраст, там болестта протича много по-тежко и често пъти тези мъже могат да нямат изобщо поколение. Нали? Това е много важно да се отбележи. Да. Също така, понякога острия хроничен простатит може да доведе до същия проблем. Друга причина, това са недоразвити или проблемни тестиси. А при мъжете има един друг много основен проблем. Това е проблемът с алкохола или по-точно злоупотребата с него. Тогава сперматозоидите рязко намаляват и аз имам такива случаи, където мъж и жена, те са приятели, живеят на семейни начала, от много време са заедно, но непрекъснато правят опити за бебе, но нищо не се получава, защото тя е с доста сериозен проблем с преждевременна яйчникова недостатъчност, на една хормонална терапия, а пък той е с всяка вечер е с доста голямо количество алкохол, така че сперматозоидите му не са качествени и са много малко и нищо не може да се получи. Така че това също е един сериозен проблем. Друг проблем за стерилност при мъжете, това са инфекции, предавани по полов път. Така че много внимавайте, имала съм много такива случаи и човек трябва да мисли какво прави и да внимава с връзките. Това също е много важно. Винаги е по-лесно, когато човек има само един партньор. То е така, но за съжаление понякога... Не се получава. Не е точно така, да. Сега имам един много интересен случай от практиката ми, просто искам да го спомена. Млада жена има болестта на Симор. Тя няма матка, а влагалището е само 1 сантиметр. Смята ли са? Да. Смята ли се, че има яйченици при раждането, а това са били тестиси. До 17 годишна възраст тя няма менструация. И отиват на гинеколог и след прегледа се установява, че трябва да се направи операция да се отстранят тестисите. Махат тестисите и правят пластика на влагалището, като го разширяват до 4 см. Но операцията е несполучлива, девойката остава един месец в болницата поради инфекция. Скоро след това влагалището напълно зараства. Тук в случая имаме един много сериозен генетичен проблем. Нейната леля, тук трябва да обърна внимание за това, че нейната леля също е бездетна и без влагалище.
И не само това, а назад в поколенията. Това съществува винаги и се предава от майка на дъщеря. Обикновено са две сестри и едната е нормална, а другата няма менструация и влагалище. Това е един много сериозен случай, който наистина изисква компетентна оперативна намеса. Но, за съжаление, въпреки нашите добри специалисти в тази област, са и казали, че такава операция може да бъде направена само във Франция. Операцията е скъпо платена, тя няма тази финансова възможност да я направи и се получава един затворен кръг. Ако от зрителите има някой, който има възможност и би искал да помогне на тази девойка, аз ще го свърша с нея, ще му дам координатите и нека направим едно добро дело за това момиче. За най-голямо съжаление, аз не мога да бъда полезна в случая, където се налага оперативна намеса. Успях, разбира се, да помогна енергийно и на психиката на девойката. Поговорихме доста и наистина успях да й помогна, да, разбира се. Освен това, тя имаше и други проблеми, които успях да балансирам. И сега искам да ви кажа, че много лечители, които гледам по телевизията, които не познавам, чета по вестници, по списания, че се хвалят, че са помогнали и благодарение на тях имат стотици и хиляди бебета. Аз не мога да се похваля с такова нещо. И доколкото... Слушай, я кажи колко бебета. Доколкото можах да си спомня, може да са малко повече, малко по-малко, но горе-долу ги изкарах към 30. Към 30, да, като тук в това число влизат бебетата в Словакия, в Чехия и в България. Най-много са ми българските бебета, макар че имам и в Словакия и в Чехия бебета, които са се получили благодарение на моята помощ. И... Еми, моя личен съвет тогава към зрителите, към зрителките и зрителите. Ако искате да имате бебе и нещо не се получава, ето Елена. Според мен има по-голям шанс от инвитрото да ви помогне. Ще ви излезе по-евтино. Може би. Зависи. Значи, вижте какво ще ви кажа. Всичко е индивидуално. Винаги трябва да присъстват и двамата бъдещи родители. Да. Първо винаги идва майката, след като проведем разговора и видим какво може да се направи, тогава ми е необходим и нейният партньор. Много пъти хормоналният дисбаланс е причина за липса на менструация при жените. И имах също така интересни случаи. Например, една девойка имаше проблем с менструацията. Идваше и през 45-50 дни, понякога повече, даже през 2 месеца. Доста болезнено, а самата тя беше цялата в пъпки по тялото и лицето. Една много мазна кожа. Но тя ме посещаваше само, когато менструацията много време я няма, за да мога да я възстановя. Възстановявах я, но това не беше лечение. Необходимо и беше ефективно лечение, защото така не можеше да се отстрани причината за проблема. А все пак, знаеш, аз се занимавам с източна медицина, която прави връзката с другите органи и най-вече търси причините на проблема. Тя най-после разбра, че аз лекувам не само проблема, а цялото тяло и душата. И ако има проблеми в психиката, проблема с нередовната менструация няма да отпадне от само себе си. Така тя се подложи на лечение, направихме необходимите сеанси и корекции и сега цикълът ти е като часовник и съответно тя чака партньор, за да има и бебе. В случая нямаме партньор. Друг случай. Аз ще отбележа само някои така по-интересни, по-контрастни случаи, бих казала. 33 годишна жена, моя пациентка, която има едно дете и е с сериозен проблем на щитовидната жлеза, предлага ти обаче оперативно лечение и край на забременяването, като иска да изпрати цикъла. Тя идва при мене, има едно дете, нали, съобщих, иска втора бременност. Идва при мене и след необходимото лечение, което направих, накрая медицинските изследвания бяха добри, казаха, че може да има второ дете и забременяването не закъсня вече, детето е на лице цяла година, майката е много щастлива и се чувства добре. Друг случай, много интересен, 35 годишна жена с три бъбрека. Лекарите казват, че е опасно за здравето й и не трябва да ражда. Посети ме и разказа за болката си и нейното най-голямо желание да има рожба. След необходимите сеанси, а мислят, че не бяха повече от 6,
казах, че според мен може да има желаното дете същевременно това да не навреди на здравето й. Тя ме послуша, обнадеждена, и се чувстваше много добре, наистина забременя и роди едно здраво момченце. Тя се чувстваше добре и след 3 години и роди второ красиво момиченце и нямаше негативни реакции, а тя беше една щастлива майка. Сега ще ви кажа един много интересен случай. Моя стара пациентка, лекарка, роди тази година момиченце на 48 години. Това бебе до някъде може да се нарече и мое, защото преди години аз бях причината да спрат хормоналното лечение, което беше в рамките на 6 години, защото имаше проблем с цикъла. Беше в началото на хормоналната терапия, когато ме посети и бях категорична, че трябва да я спре, а и тя не желаеше да се подлага на хормонално лечение. Открихме причината и състоянието на организма се нормализира. За съжаление, точно когато е забременяла, аз бях на работа в Унгария и не можех да я посъветвам. Аз разбрах чак вече, когато детето беше на 5 месеца, че тя е родила. Предложили се и да направи специално изследване, аминоцитеза. Това е генетичен тест, за да видят дали няма хромозомни аномалии на плода, което се прави на абсолютно всяка жена, която е по-голяма от 35 годишна възраст. И по-специално да видят дали не е със синдрома на Даун. Тя се е информирала, че може да предизвика аборт, самото изследване, и не го е направила. Бебето се ражда, красиво, добре оформено, но с възходящ наклон на очите и изплезен език. Направените изследвания сега, защото аз се накарах да направя изследвания вече на 5 месеца, установиха, че бебето няма този синдром, което е чудесно. Но по този случай искам да споделя на зрителите, че в България се раждат около 100 деца с синдром на Даун. На година. Да, на година. При жени на 35 години процента е 1 на 100 да се роди такова дете. Много са страшни нещата. При жени след 45 години 1 на 50, а след 50 години 1 на 15. А при младите майки рискът е 1 на 700. Значи, колкото повече... Затова раждайте по-млади. ...сте кариери стил, да не гледате са нещо и деца, толкова по-сложно след това при кариерата да имате... Родете си дете, докато сте млади. Да. По-лесно се гледа, дори и да учите и работите след това, нещата някакси се преодоляват. Казвам ви го отличен опит. Имате повече сила, като сте млади. Да. Децата с синдром на Даун са много любвеобилни, с характерен външен вид на лицето. 50% обаче от случаите са с тежко умствено изоставяне и вроден порок на сърцето. Като бебета имат понижен мускулен тонус. Мили бъдещи майки, не си играйте на руска рулетка, а се подложете на генетичен тест, за да бъдете сигурни, че детето ви ще е здраво. Това е много важно за вас. И последно, един важен факт, че до безплодие, нещо интересно, води и намаляването на холестерола. Нали, до сега всеки се пази от... Обаче, от антихолестероловите диети и препарати могат да увредят организма, сочат най-новите изследвания. Оказва се, че холестерола не е враг, а приятел на жените. И не било полезно да се намалява нивото му в кръвта. Нещо повече било дори опасно за здравето. То е суровина за производството на всички хормони, в това число и половите хормони. Опасно е да се спазват нискомаслени диети, да се приемат лекарства, потискащи синтеза на холестерол от чернодробните клетки, защото холестеролът е нужен за структуриране на клетките на главния мозък. И така той е суровина за производство на всички хормони, в това число и половите, казах. И колкото по-ниско е нивото на холестерола в организма, значи, хормони. Точно така. И за настъпването и за износването на бременността, то това е важно при жените. Ако жената години наред спазва нискомаслена диета, това е много важно за жените, където се пазват да бъдат слаби, тя рискува сериозно да стигне до безплодие. Недостигът на холестерол се отразява и на бъдещото бебе. Ако към момента на зачеването и по време на бременността жената е с недостатъчно ниво на холестерол, могат да възникнат осложнения с правилното развитие на ембриона,
както и усложнение при формиране клетките на главния мозък. Но дори да не пострада генетичния апарат на бъдещото дете, напълно е възможно да се проявят проблеми с теглото му, да се забави и дори задържи умственото му развитие. Повече поддържайте баланса между белтъчини, мазнини и въглехидрати. Оказва се, че холестеролът е един от най-важните компоненти в нашия организъм и от него се синтезират витамини от групата на Д, кортикостероиди и полови хормони. И така, това са нещата, които исках да кажа по повод забременяването. Това е необходимо е енергетиката да се види преди всичко, което е важно в източната медицина, за да може енергията безпрепятствено да преминава по меридианите. Бъдете здрави! Всичко добро ви желая!